Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за сексуалното насилие над деца. При мен в студиото са две прекрасни дами. Диана Видева, която е психолог, член на управителния съвет на Асоциация Деметра, координатор, приемна за жертви на домашно насилие в Пирогов, както и член на Европейска антитрафик платформа на гражданско общество. Също е и съдебен експерт. Втората ни гостенка тук в студиото е вече позната на нашите зрители. Тя е Габи Петрова, която има собствена рубрика «От аз до ние». Габи е доктор по психология, психолог, консултант по сексуални отношения, експерт по полово възпитание, сексолог, психолог, университетски лектор по психология на сексуалността към Медицински университет Пловдив. Здравейте, дами, как сте? Здравей, Йоко. Здравейте. Малко притеснение, защото темата, която ще обсъждаме, никак не е приятна. Тема, така която е много тежка, включително и за нас като професионалисти. Да, аз искам да благодаря за поканата и възможността да се говори по този въпрос, защото това е една тема табу, трудна за говорене, трудно се стига и до информация за на проблемите, свързани в тази сфера. Така че ще се опитам днес от своя опит и практика да бъда максимално полезна, така че темата да стане малко по-достъпна, като начините за предпазване, за това къде може да се потърси помощ, защото се оказва, че всъщност, независимо от това, че не се чува и не се знае, тя е доста, като проблем, е доста засегнат и в българското общество. И малко за това, може би сега ще кажем и ще споделиме като статистика и данни, които напоследък излязоха за тази проблематика. Нашите зрители, които гледат това предаване, знаят, че аз наистина винаги посрещам гостите си с усмивка, но днес просто тази тема в мен буди агресия. Защото не мога да си представя как въобще посягаш по какъвто и да е начин на дете. Ние реализирахме проекти съвместно с английски партньори и те тогава обявяваха, че едно на всеки 8 деца е жертва на сексуална злоупотреба в Англия от тяхно изследване. Тогава ние гледахме малко скептично на това, защото казахме такова нещо. Това е много, едно на 8 деца. При нас такова нещо не е възможно, не се случва. Това е защото при тях е по-специфична, може би, средата или региона или културата. Оказа се с това изследване, което сега излезе за България на УНИЦЕФ, че всъщност при нас не е едно на 8, а за момичетата е едно на 5, за момчетата е едно на 10. И тези цифри са доста плашещи. Как е възможно това някой да си го мисли? Що за... Йоко, знаеш ли, това не е само обществено мнение. Това много често се случва и в семействата, защото когато деца споделят с родители, че нещо се е случило, ние сме си говорили, че когато децата не знаят как да назовават половите си органи, те много трудно могат да обяснят на родителите си какво точно се е случило. Много често родителите не вярват или казват, ми ти си виновна или ти си виновен, което кара децата да преживяват това отношение към най-близките с тази болка и този ужас, който са преживели, всъщност като една ретравмиране на целия процес. Защото единственото нещо, от което децата, които са жертви на каквото и да е насилие, особено сексуално, те имат потребност да отидат, да споделят при някой възрастен, който да ги подкрепи, да ги разбере, в никакъв случай не е да ги съди.